за този контакт, възраждане, знам, че преди няколко години тук идваха, се канеха деца от западните покрайнини, които се искаха да се, така, да се приближат до България и така нататък. Е, те са си достатъчно близо. Да. Така, въпросът, който зададе господинът, задават и други граждани, с които се срещаме и с които говорим, и самите наши приятели в западните покрайнини, когато ходим при тях. То е по-скоро въпрос на международното право и след всеки договор, всеки следващ договор е по-силен от предишния. След Ньонския мирен договор имаме мирните договори от Париж след края на Втората световна война, които припотвърдиха някои позиции, но не съвсем. Да. Сега, когато ние се опитвахме, разговаряхме с неправителствени организации от западните покрайнини, пък и тук в София, преди миналата година, по повод 90 годишната от подписването на Ньонския договор, тогава те поставяха въпроса, в сила ли е също, в сила ли е Ньойския договор спрямо западните покрайнини? Мога ли още нещо? Так, да, добре. Прощавай, сега, че се прекъснах. Аз ще продължа. На военния парад на Гергьовден 1937 година английското военно аташе обяви официално, да, след като видя парада, и каза: сега съм убеден, казва, че няма вечни договори. Така може да кажем, че това беше дена, 6 май, Гергьовден, 37-ма година, когато се простихме с Ньойския договор. Благодаря ви. Имаме нов слушател, нека да го чуем. Нов зрител, нека да го чуем. Ало? Да, заповядайте. Ало? Заповядайте, да, слушам. Казвам се Димитър Димитров от Силистра само. Имам въпрос. Кажете, вярно ли е, че Черна Добруджа е дадена за 100 години на Румъния, за той, че са участвали в Руско-турската освободителна война, и защо не е върната, ако е вярно? 87-ма година, 88-ма. Сега, значи, за срокови договорите, които се сключват, вярно, в някои случаи има и такива клаузи, когато се поставят срокови. Става въпрос за международни договори. Има такива международни договори. Вероятно и Втората световна война и тя завърша с някакви такива неофициално обявени срокови. Аз лично не съм чул и не съм чел и нямам впечатление, че по отношение на Добруджа има поставени някакви срокови. По-скоро това са уредени отношения по Крайовския договор между България и Румъния в съгласие с великите сили и то така за добра, по един сравнително благоприятен за нас изход. България получава Южна Добруджа, но загубва за това пък Северна Добруджа. Сега, прав е нашия зрител, господин Димитров, че Добруджа се дава заради това, че участието на Румъния в освободителната война 1877-1878 година. Но там има една така един интересен момент. Самите румънци са малко смутени в първия момент, когато разбират, че те ще получат Добруджа, Северна Добруджа, като компенсация за участието им във войната, но пък ще им бъде отнета Бесарабия. Да. Тоест, там става размяна. Бесарабия им се отнема, получават Добруджа. И дори в румънския парламент има протести, има несъгласие. Сега, нека да чуем следващия наш зрител и тогава ще продължа да отговаря, може би, и на другия въпрос. Кажете, заповядайте. Ало, добър ден. Добър ден. Вижте сега, съгласно Крайовския договор, доколкото ни е известно на нас, добружанци, от генерал Тошево се обаждам, че 90-та година или 2000-та година Северна Добруджа трябваше да бъде върната на България. И много ви моля, тъй като сте историк, дали има такава клауза, която ние, като ходим в Румъния и те, казват ми, ние трябваше Северна Добруджа да бъде върната на България. Как стои този въпрос? Може ли ви да го проучите и при следващо предаване да ни кажете? Значи това, което мога да ви обещая, че ние ще направим още няколко предавания за Добруджа, за Северна и за Южна, и по всички проблеми, които засягат и вълнуват
потомците на беженците от Северна Добруджа и на добруджанци, които живеят в Южна Добруджа. Аз се радвам, че всъщност добруджанци са така активни. Очаквам също и нашите приятели от западните покрайнини да се обадят. Но по отношение на това, дали има, че има поставен срок, аз искрено ви така споделям, не съм чел никъде, не съм изслушал, но ще поканим добри познавачи на историята на Добруджа, ще поговорим с тях, ще можем да им поставите въпроса, за да получите удовлетворение на всичко това, което ви интересува. Така, друг въпрос имаме ли? Друг зрител, нека да зададе въпроса си. Да, заповядайте. Добър ден. Добър ден. Не знаем, разбрахме какво е направил цар Борис по времето на Втората световна война. Малко преди нея обаче, може ли да ни кажат гостите, защо 3-40 години след като вече България е освободена от турско робство, в много райони, в Родопите и в други части на страната, клетвата, която са полагали войниците, била на турски език? Много ви моля да се обясните. Значи, въпроса на нашия зрител, така както аз го разбрах, е за господин Дредников, искам да ви така ориентирам. Вярно ли е това, че в Родопите са полагали клетва на турски език нашите войници 30-40 години след освобождението? Това ми се струва, че не е вярно, но виж, като военен и като потомък на офицерско семейство, може би знаете повече, защото в Родопите живее едно родолюбиво население, което говори чист български език и не знае турски. С изключение на, примерно, на Кържелиско някъде. Кажете, господин Дреников, ако нещо има. Нали, ако се върнем към тези години, според Търновската конституция, това беше български език. Официален език. Сега се приемат някои езици на малцинства. В никакъв случай в българската армия не е, доколкото аз знам, не е било допуснато и не може да се прави клетва на друг език. Това е български език, това е езика свещен на нашите деди. Езика на тази, която ни роди. Не може да се прави клетва, да се кълне човек в България на друг език. Благодаря ви за този отговор и много добре го казахте. Нека имаме нов зрител с въпрос да заповяда. Добър ден. Добър ден. Към бореше, уважаеми господин историк, ви казвате, че не знаете нищо за Южна Добруджа, как е далена. Ами аз, който не съм историк, знам, че Южна Добруджа, която е в състав на Румъния, е дадена по повод за това, тъй като румънските войски са участи на средата на руско-турска освободителна война за ползване на 100 години. Това се знае. Интересно, как вие го не знаете? Благодаря. Точно това ви казахме, че Добруджа е предадена на Румъния заради участието на Румъния в руско-турската освободителна война, като компенсация за това, че на Добруджа се отнема, на Румъния се отнема Бесарабия. Той е един проблем, който е много разискван и в българската историческа наука, и в румънската. Самите румънци тогава в румънския парламент има протест, не се съгласяват и те казват, ние не искаме чужда земя, това е българска земя, рано или късно тя ще бъде върната за България. Нека да не смесваме Северна, значи ние говорим за Северна Добруджа, не за Южна Добруджа. Южна Добруджа бе предадена на Румъния след Междусъюзническата война и бе върната по Крайовската 13-та година и бе върната по Крайовския мирен договор 40-та година. Да. Така че да не смесваме нещата. Но все пак благодаря ви за въпроса. Така, ако нямаме друг зрител, аз искам да отново да насоча нашето внимание към основната тема на нашето предаване. Това е Ньойския договор и западните покрайнини. Защо свързвам тези две теми? Свързвам ги, защото това е, ако Ньойският договор е една велика несправедливост спрямо България, която би трябвало да смути и изненада всеки съвременник, независимо той дали е българин или не, като акт за несправедливост, то несправедливостта спрямо западните покрайнини е два пъти по-голяма. Защо? А я ще искам отново да покажа на картата. След руско-турската освободителна война, знаете, че